Здравейте и с прогнозата за времето. Днес в страната ще се задържи предимно облачно. Отново ще има превалявания от сняг, но те ще са главно в южната половина от страната ни. Вятърът ще бъде слаб до умерен от северо-исток. По-късно през деня се очакват временни разкъсвания и намаления на облачността, главно в крайните северо-западни райони от страната ни. Температурите, които ни очакват, са в интервала от минус 2 до плюс 3 градуса. В столицата те ще останат отрицателни, виждате минус 1 градус. Налягането в днешния ден ще се задържи по-ниско от средното за месеца. В планинските райони ще е предимно облачно с валежи от сняг. Те ще са главно в Рило-Родопската част. Вятърът ще е доумерен от северо-исток, а температурата на въздуха на височина от 1200 метра днес ще бъде около минус 3 градуса. Предимно облачно ще остане времето над по-голямата част от Европа. Разкъсвания и намаления на облачността ще има в западните части от континента. Слънчево време се очаква над Пиренейският полуостров, над централноевропейските страни. Утрото бе мъгливо, но постепенно мъглите се вдигат. На север и на изток времето ще е предимно облачно с валежи от сняг. При нас на Балканите сняг ще вали главно в северните части от полуострова. Следващите няколко дни в страната ни валежи не се очакват. От север обаче ще прониква студен въздух, което ще доведе до ново понижение на дневните стойности и те ще се задържат отрицателни. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден!